Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Днес ще готвим нещо по-различно, ще приготвим нещо много интересно, различно от всичко това, което сте виждали в канала Ями Ями. Ще правим джобове за сандвичи, то да речем вид питка, която се сгъва по определен начин и е много удобно, когато се прави скара, сандвичи и такива неща, просто да ви бъде в удобство. Много малко неща ще бъдат необходими за тези джобове. Значи ще ни трябва мая, една суха мая, 10 грама, ще ни трябва 7 грама сол, 7 грама захар, 1 кг брашно и около 500 мл вода топла. Водата трябва да има температура около 30-35 градуса и фактически задължителна една купа, в която ще се размеси, която ще се меши тестото. Всичко това ще ни бъде показано от един майстор в областта на хлябовете, баниците и подобни продукти. Ето, скъпи приятели, значи при нас е вече коцето от Поморие, майстора, който ви казах, който ще ни покаже как да си направим тези джобове. Той каза, че му трябва една чаша. За какво е тази чаша? Поздрави първо нашите зрители. Здравейте, приятели на канала Ями Ями. Много се радвам да бъда ваш гост и да ви покажа една така хубава рецепта. Хубава рецепта. Подхващаме маята в топла водичка. Топла ли? Така, сега водата ще притопля. И захарта ги слагам в водата. Да ги разбъркам ли? Да, разбира се. Разбъркат се. Значи това е много хубава идея. Във водата се сложи захарта и солта. Да не бъдат... Защото пречат на солта, пречат на маята, на клетките. Да. И сега ще видиш вече как започва да шупва, да расте вече. Пускай. Да. Вече работи, аз ще излишното ще го махна. Ето, покажи само да видиш как е горе-долу. Виж как започва да шупва маята. Това означава, че вече се е възбудила и започва процеса. Това ли стане? Стига. Какво трябва да се получи? Лепкаво, твърдо? Не. Трябва да се намеши много хубаво тестото. Тото сега гледам, има някакви нови такива, не ги мешат изобщо. Ти показваш стара школа, класика. Също Скъпи приятели, нямам подходящ съд за месене и затруднявам майстор Коце с тая малка паница. Съдинка. Да, да го сложим на плота направо. Ще изцапаме много. Нищо това е по-ще изчистим. То почти се помеси. Ето, скъпи приятели, тестото вече отиде на плота. До каква степен се... Виж така да се махнат лучките, разбираш? Да стане хомогенно. Ето виж, почна да става вече. Да. Нали? Да. Значи намазва се с соли отгоре. Да не коряса, така се казва. Да не фаща кора. Точно така. Измихме купата и слагаме в нея малко олио. Просто да се намажи. Да не полепва. Да. След като го слагаме вътре. Така. Слагам. И сега отгоре слагаме стреч фолио. И го изчакваме половин час, за да втасва. Значи половин час ще втасва под фолио в тази купа. Като сме заграли фурната на 40 градуса и за да втаса по-добре, на 40 градуса в фурната примерно 1 час. Това е. Ето вижте, ще се видим след час.
Извадихме тестото от фурната, където то на 40 градуса тасваше около половин час. Какво правим от тук нататък? Слагаме го на плота и оформяме нещо като багета, така ли? Да. И сега вече си го правим на грамаж горе-долу трябва да бъде около питката около 100 грама. Така както си говорихме с майстор Коце, решихме да направим първоначалните джобове, няколко бройки, след което той ще покаже още един начин за някаква питка, удобна за сандвичи и за скара да се използва. А след което ще направим една питка с сирене. Всичко това от брашното, което видяхте, от тестото, което виждате пред вас. Вижте как точно той е свикнал и знае колко трябва да бъдат големи топките. Сега пак трябва да се остави малко да втаса. Значи тия топчета ги оставяме и те да повтасат още известно време. И от всяко ще излезе такава питка, така ли? Така. Значи поливаш ги с олио, малко ги намазваш, да не хващат кора. Точно. И се изчаква едно известно време пак да... И така, скъпи приятели, ето вижте, нашите питчици вече се нараснаха още и Коцето почна да ги разтила. Вижте сега как става джоба. Значи веднъж на половина и втори път така. Ето това са джобовете вече. Да. В намазнената трава колко питки ще се фанат вътре? Две ще направим. Да. Значи първия път ще направим две питки. Ето вижте сега втората питка също. Коцето ще покаже как я прави. Разточвате. По същия начин намазнява се. Намазнява се с олио. Сгъва се наполовина. И това е. И тя после се отваря и става джоб. Това е другия модел, така ли? Да. Значи, скъпи приятели, това е втория модел. Така. А от тези питки всички, които виждате, останалите, ето ги двете. От всички останали питки, които виждате, майстор Коце ще направи една страхотна питка с сирене. Вижте, трябва да има още масло и яйца. Това се прави с цел, после като се отвори лист, всяка едно такова ще бъде лист. Да. Но ще бъдат тънки листи, защото маслото между тях няма да им позволи да се залепнат. Да се залепят. Разбираш? Трябва ли още да втасва? Значи на едно такова слагаме около 20 грама масло. Да. Между двете питки. Джобовете, първите, които ги сложихме в тавата, на каква температура се пекат? На 200 градуса. 200 градуса с вентилатор ще сложа и като се загрее фурната да ги сложим вътре. Да. Питките ще бъдат с сирене и слагаме към 350 грама сирене. Така. Слагаме яйца. Големи яйца, колко броя? 3 ще сложим. През това време ми отрежи и масло. Колко? Е така. Да не е половината, но направо се вижда. Започнахме с идеята да направим само джобове, да покажем за сандвичи. Показахме вече два вида. Прибери маслото. Така. И вече накрая ще направим една вкусна питка, така че в този филм просто ще имаме 3 в едно. Ето вижте, започваме вече оформянето на питката с сирене и яйца, която ще бъде. Пълнежа виждате от лявата страна. И
Коцето оформя, не знам какво ще е това, кажи какво оформяш в момента. Листа. Листа, да. Който вижте как го върти. Майсторски. Междувременно фурната загрява и като загрее ще сложим вътре джобовете за сандвичи. Сега разбрали колко е тънък? Да. А в действителност са 2 листа. Да. Разбрали? Разбрах. Ама това не знам кой ще може да го направи. Не е толкова лесно. Дали? Да. А може ли да се разточи само с точилка на толкова тънко? Точно така. Да не се ли прави баница така? И баница се прави така, ама и от таса от стъпак се прави. Слагаме в тавата първата питка. Или тя е част от питката. Част от нея. Вземи пак. Така взимаме. Продължаваме. Вижте, скъпи приятели, това е майсторлъка. Колко такива питки си направил в годините? Милиони. Давай тавичката. Така, значи добавяме и втората питка. Майстор Коце направи питката, която разреши аз да намажа с жълтък. И вижте каква мекичка стана и как се надува. Докато печката загрява, фурната още не е загрява, майстора направи всичко. Питките за джобовете ще, както виждате, ще им сложим и ще ги наръсим с посипка. С посипка, която има черен сусан или черен кимион, както някои казват, бял и тук там е малко ленено семе. Ето вижте колко добре изглеждат. И както вече ви казах, гореща фурна, докато станат готови, майстор Коце каза, че около 15 минути ще са достатъчни да се изпечат. 10-15 минути. А за другата питка баница, да я наречем, която решихме в последствие да я посипем също с посипка, за нея ще трябва около 40-50 минути. Първо слагаме във фурната да се печат джобовете, питките джобове. И така, скъпи приятели, ето вижте нашите питки, джобове, вижте колко добре, отвътре излиза още пара, значи вътре ще си наредим каквото си пожелаем. Може някакъв салам, кашкавал, зеленчуци. Ето вижте тази питка, по друг начин този джоб, вътре ще си сложим каквото пожелаем и ще си направим от тях сандвич. А тук има един резервен джоб, където може да сложим още нещо допълнително. И стават 3 джоба в едно. И вижте какъв хубав спретнат сандвич ще се получи. Тук, примерно в най-задната част, най-задния джоб, ще започнем да слагаме примерно 2 парченца марулка. След това ще сложим няколко парченца луканка, след което ще сложим нашия лютив сос. Така. В това предното ще сложим от нашата веганска паста. И ще боцнем вътре кашкавалчета. Вижте колко добре се получава.
просто става чудесно. Виждате ли? Всичко има. И остава само добър апетит. Сега ще го опитаме. Много е вкусно. Наистина е страхотно. Ако си направите такова нещо, няма да съжалявате. Искам сега в близък план тук да ви покажа какво представлява отрез на джоба. Вижте, 1, 2, 3, 4 пласта тънък хляб и между тях месо, зеленчуци, кашкавал. Погледнете каква красота. Вижте какво нещо. Просто е страхотно. Препоръчвам ви. И така, скъпи приятели, настъпи дългоочаквания момент на дегустацията. Нашата баничка, нашата питка, тутпани, както искате да наречете, вече е готова за опитване. С тази ножичка ще си режем за по-прегледно, за да видим какво има вътре. Вижте, погледнете. Вижте каква красота. Топло е, но аз ще опитам. Чакайте да отрежа още някоя парченце. По-препечено. Вижте как добре се опеква и отдолу, от всякъде. Вътре сиренето се е отпуснало и просто е станало супер. Ето, взимам едно парченце. Трябва да ви кажа, че е страхотно. Невероятно попадение. Видяхте колко лесно става. Майстор Коти си показа наистина големия майсторлък. Направете си джобове, направете си такава баница или питка, както искате да наречете, и ще останете много доволни. Както виждате, филма се получи 2 в 1. И джобовете, и тази питка, и всичко е супер. Сега ще сложа едно кисело мляко и с тази страхотна питка ще си хапне. Бъдете живи и здрави! Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои!